Нека да разгледаме как работи инструмента за нарязване на един файл и експортването му на много различни части. Ще направя един файл 800 по 600. Инструментът за нарязване се намира тук под Crop Tool и с драг просто изрязваме една част. Като тази част тук обградената ще излезе накрая като една картинка. Както виждате, другите части са автоматични слайсове. Те също ще бъдат нарязани автоматично от програмата. Мога да сложа още мои слайсове. Или, например, с десен бутон да дам Divide Slice на 10 хоризонтални части. В този слайс мога да дам връзка в Edit Slice Options. Или да му кажа да се зареди в нов прозорец. Нека да сложим нещо на фона, все пак. Сега ще дам Save for Web and Devices. В този прозорец мога да избера всеки от слайсовете с каква компресия ще бъде. Като тук ще ми покаже оригинала и компресията, която съм избрал. Например, избирам Wall тук. Ще избера възможно най-некачествената, за да видите разликата. Или GIF, например, от два цвята. Това е оригинала, а това е слайса с компресията, която сме избрали. Ще селектирам всички и ще им дам JPEG High, като те станаха общо 315K. Може би по-малко може да дам в случая. Когато натисна Save, в този екран трябва да изберем Settings Other и от тук Slices. По дефолт ще е така. Трябва да натиснем тук да генерира CSS. Това е по-новия и по-качествен начин. Таблиците не са хубави и бавно зареждат страниците. Тискам OK. Трябва да сте сигурни, че тук е селектирано HTML and Images и All Slices. Давам Save. Сега това е папката, която той ми е генерирал. Тискам, за да видя веб страницата. Тук, докато селектирам с драг на мишката, може да видите набързо какви са слайсовете. Както и тук виждате, части от нашия голям файл са разрязани на малки файлчета. И когато натисна тук, виждате, мишката се показва като pointer. Когато натисна, в нова страница ще ми зареди Yahoo. Това беше урока за слайсове.